Пострадала е къщата близнак на вече срутената постройка. След проверка на общинска комисия е решено да бъде съборена. Не може да влезем. Те изнесоха нещо малка част, но това е опасно. Кой ще влезе? Кой ще си жертва живота тук да му падне нещо? Отиде всичко. 30-годишния живот. Крие внучета, имам снимки, неща, спомени, там са. Къщата близнак на семейство Иванови е била газифицирана от 4 години. Да. Абсолютно всичко при нас е изправено. Колко често се случват тези проверки на инсталацията? На година. Всяка година мисля. Ние имаме книга, но тя е вътре. И как става тая работа? Кой е виновен тук? Да си направим само една етаж. Аз това мечтая сега. Като децата започнах да мечтая. Това е първият такъв инцидент, той е прецедент и за много от нещата няма в момента конкретен протокол, по който вървим. От районната администрация са започнали кампания за събиране на средства за пострадалите. Ще се обърнат за помощ и към Столична община. Сред най-пострадалите къщи от взрива и тази на отец Богомил Вангелов. Въпреки инцидента, той не се отказва от природния газ. По-добро от това няма. Чисто спретнато можеш да програмираш, има програматори денонощие, кога, каква температура. Най-рентабилното, проверяват се всички връзки, имат специални уреди, от които сигнализират, ако има изпускане на газ. Всяка година задължително се прави това. Има проект, протокол се прави. След инцидента от Държавната агенция за регулация са започнали проверки на изправността на газовите инсталации в района. Присъстваме на такава проверка в друга засегната къща. Тази на семейство Василеви. Това ли е всъщност последното, което имате? Това е. А след това някой минавал ли? Това е 21-а година. След взрива семейство Василеви са изключили газовия котел в дома си. Спрели сме в момента, докато се ориентираме в ситуацията. Има измествания също, може би в конструкцията, цялата конструкция на къщата. Инженерите първо ще замерват къщата, за да разберат дали е безопасно да се живее в нея. Разследването на инцидента продължава, като все още не е ясна причината за взрива. Продължава и издирването на тялото на мъжа, живял в срутената къща. Алекс Донев за четвърти ден след взрива, който взе жертва в Банкя. А сега към въпроса: кой отговаря за безопасността на газовите съоръжения до и в дома? Стефан Борисов по темата. Добър вечер. Отговорност за тръбите, които довеждат природния газ до жилището, има фирмата, която ни доставя с него. Но оттам нататък, вътре в самия имот, отговорност имат собствениците, които трябва да потърсят фирма и тя да направи проверка на газовата инсталация в жилището и да каже дали тя е безопасна. Това е написано в наредбата за безопасна експлоатация на газовите съоръжения. Ако собственикът обаче откаже да викне такава фирма, нашата проверка установи, че той няма как да бъде санкциониран, въпреки че в закона дори е предвидена и сума, с която той да бъде глобен. Но подробностите предлагам да видим сега. Фирмата на Милен Бреснишки се занимава с инспекция на газови инсталации, нещо задължително по закон. Един път на 12 месеца се проверява газовата инсталация като газова инсталация. Газовите уреди се проверяват на 24 месеца. Проследява се изцяло трасето от газовото табло до захранване на дадените уреди. За различните части на системата отговорността е разделена. Тръбата, която е с по-големия диаметър, крана със самия уред. Това е собственост на дружеството, а изхода на разходомера от този изход навътре е собственост на собственика. Специален уред показва има ли изтичане на газ. Ако всичко е наред, се издава ревизионен акт, който се предоставя на дружеството доставчик. Няма как да принудат някой собственик на сила да минава преглед. Разрушената къща в Банкя е минала последно технически преглед преди 8 години. Това обявиха за BTV от фирмата доставчик. Овергаз мрежи като газоразпределително дружество достигат до границата на имота. Вътрешната сградна инсталация е лична отговорност на потребителя. В този смисъл компанията напомня, че може да бъде спряно подаването, но няма как да принуди потребителите да извършат този свой ангажимент. Нито фирмата доставчик, нито техническия надзор имат задължение да подадат сигнал, ако собствениците не минат задължителния технически преглед.
Но пък ако получи такъв сигнал, държавата в лицето на Държавната метеорологична агенция трябва да наложи глоба от 5000 лева. Как вие разбирате, че има нарушение? И Ако получим сигнал тогава. за миналата година колко сигнала имате? Няма сигнали. Аз това ви казвам. Милен и другите фирми съветват в домовете да поставим газ-сигнализатор, който да спре налягането в тръбите при авария. За BTV новините Стефан Борисов. Българската федерация по вдигане на тежести е пред фалит, обяви президентът.